Здравейте, аз съм Лози Димитров и днес ще ви покажа един от новите модели на Търтито за тази година. Това е добре познатия Team2, обаче този път в колаборация с Bonzone проекта и Brighton. Това е обувка, която е предназначена предимно за карачи, насочени към беккънтрито. Трактор е в дълбокия сняг и се очаква да копае много добре във всякакви условия. Става невероятна подметка. Vibram. За първи път от Търтито изпробват тази година да сложат Vibram в модела Team2. Пробвали са преди това с фрирайдерски модели на Джереми Джонс, но това е една фристайл обувка, която с допълнение на Vibram подметка вече става доста твърда и е предназначена предимно за агресивни карачи, доста напреднали. Става за фрирайд, беккънтри, за фристайл дори. Има много яко бомбе отпреде, което изглежда, че няма да замръзва. Цялата е една идея твърда и, така да кажем, няма да залепва много сняг по нея. Ще видим какво да очакваме от подметката. Нямам търпение да я пробвам. Както виждаме тук в този модел, през следния сезон Търтито са сменили закопчалката на чорапа. Миналата година тя беше с две велкрото отвътре и отвънка на езика, но явно са видяли, че това е по-работеща схема. Супер удобна е на първо пробване. Тук класическа закопчалка за отдолу, ето с две секции, долна секция, първо така, после така. Това е обувчицата, доста твърда, както казахме. Виждате, че едва се сгъва на първи проби, но една много яка обувка определена, която нямам търпение да пробвам. Също така искам да ви покажа и още един модел. Това е Lash на Change.Tape колаборация. Change.Tape е крилото на Скот Стивенс и Крис Грейниер, плюс още доста техни авери. Дайте да видим как изглежда на живо. И доста абстрактни цветове, виждате лилаво, зелено, черно. Ето го крилото, Change.Tape, може да ги проверите на интернет страницата, написана тук. Един от най-креативните карачи в индустрията за сега, особено Скоти, а Крис Грейниер е доста стилен. Мен са и много любими и двамата. Аз карам с техни модели доста често, просто имам общи виждания явно за нещата. Тази година те са спряли на Lash, който е най-купувания и най-популярният модел на Търтито. Супер е за интермедиат класа, т.е. средно напреднали и напреднали начинаещи, както и за много напреднали, които се кефят на по-меки обувки. Една много стабилна обувка, направена изцяло от такива, как да кажем, незамръзващи материали. Супер е, подметката е изкрящо лилава. Нека да я пробваме да видим как ще стои на кръка. Чорапа е подходящ, както и на всички останали модели Търтито за печене. С специална печка на Търтито идвате тук в магазина, изпичат ви обувките и ставате супер печени, точени като баница. Но обувките ви никога не стават на баница. Виждате, има лилав чорап, затягането с връзката и готино затягане за най-горната част на обувката с велкро. Така. Важно е, когато си слагате обувките, за да не се мъчите, хубаво да ги разхлабвате и тогава влизате без никакви проблеми в тях. Обувките Търтито винаги са позволявали да се разхлабват. Може да ги разхлабиш толкова добре, че кръкът ти да влезне като в масло. Така, първо стягаме тук, долната част на чорапа, след това горната част, заключваме механизма. Стягаме и тук, това е много готин стягък, много я обичам, защото може да си регулираш колко да ти стегнете, ако искаш да ти е по-пусната зависимост, примерно колко ти е дебел прасец и някакви твои разбирания. Lash, тази обувка, която ви показвам, освен с връзки, се предлага и с Fast Track. Една много добра система за затягане на Търтито. Аз лично предпочитам връзките, но по уикенд райдерите, така насочените към рекреативно каране, да кажем, могат да си вземат с Fast Track и много бързо да си закопчават лещата. Супер е на усещане. Освен, както ви казах за връзките, освен Fast Track, тази година има и BLAS система, тази с врътката, която е много подходяща наистина за по-небрежните карачи. Обувката е супер, твърдостта е средна, е много подходяща за, както казахме вече, интермедиат, напреднали, средно напреднали хора, които се кефят на не чак толкова твърди и корави обувки. Може да направиш тази обувка, каквото си поискаш. От скокове, през писта, до парапети, градско каране, идеален. Ще пробваме и нея.